Не я късай, брат. Скъсала ми куката. Аз ако имах вързани куки до сега, ще съм извадил 20 риби. Той кепа няма стигне, брат. И бах ти палката. Криптон. Его. Куката на звяра. Linkor, for the record breaker. Его славен линкор. Ще пробвам един бърз риболов за 3 часа. Да видим какво ще се случи. От среща на стената. За костури и бели риби. Тя не може повече. Колко грама е? 0,55. Пак аз съм с 5 грама тежест. В принцип с серия му ловявам, защото не мога да джигна, но много идва. Ти спука някой шаран 10 кила. Обаче дай да отидем и там в по-дълго. О, риба е, бе! Аз се кир. Бах ти странното. Да не е шаранче. Дали? Гледам как тежко върви. Ще и бах ти кефа. А не, бяло е. Дали? Сега ще видим. Страх ме е, защото аз не съм я засичал. Бах ти кефа. Леко, леко. Колеко е. Ти ми първия шаран. На силикон ли е? Да. Бяла ли си? Сега ще видим. Не я късай, брат. Страхотна бяла риба. Ох, котя. Това е 70 см, брат. Брутален си. Сега летим от тук. Пробва да го щупиш ли, да? Малко ще отпусна лънщето. Чай, ще я докарам. Кажи само къде искаш. Дай. Стой тук, стой. Браво! Да, ама така. 60. Добре. Не знам. Точно 63. Да. Те ли ме? Те ли ме? Не бе. Аз да си отворя аванса. Аре, бе. Утре пак ще идваме. Принцип да, ама трябва тя да оправя с майка. Оп. О, котя. Нямам много влакно, Ела тук. Те си отгоре пак зелен шат. Отдолу между другото сложа едно бъзо.
Осталина, че ми се пак там да се префърля. Пак задух. Сиктир, бе. Скъсала ми куката. Скъсала е куката. Да, останала е там. Аз ако имах вързани куки до сега, ще съм извадил 20 риби. Оп. Не там, не там, не там, не там, не там. Не венди по камъните да ходиш, бе. Какво направи ти, бе, маняк? Той вече е в устата. А, не, бе. Пак на зеления шат. Оникса. Ама кой зелен? Тъмно зелен, бе. Да. Чакай. Стой, иди, бързаш го. Оп. Какво направи ти, бе? Кой зеления? Криптона, бе? Да. Добре. Чакай, аз имам кухня. Ех, че се е зашло. Да споди било. Май пак същата като размер. О, е по-голяма е. Ти малко напред. Да. 65. 65, да. Добре, бе. На горната куката удари. Да. Ама тя ми е по-пропадаща така. В смисъл пов да е дълъг. Долната я вързах по-като джик, горната ми е с полче. Горната по-тъй, пак долната е на джик направо на основното. Айде още 10 риби. Една 5 кг е сега да изкараме. Са виж, ма остави тук сигурно се прибирам пеш. Аз ще я изкарам. Те станаха много риби вече. Тому да имам сам изкарам като чаренджия. Бе, не знам, на пропадането. Мата с по-малка беше. Ух, малей. Тъс на брега. Мато имам чущ шаран. Шаранч. Йо. Той кепа няма стигне, брат.
И бах ти палката. Не, ден, моля се, ден, нямам влакно. Не, аз тук като дойда тук, ще мине малко време. Моето момче, така. Анди, бяга, така. Да, обаче тук ще ми трябваше. Поне... чай, всъщност... Чай, не е бърза. Аз мислех, че съм... Еми... Я пак го кажи. Поне 3 ливри трябва да си въйцата, за да може да изкараш голям шаран. Не е 0,5 грама, 5 грама. Чай само да го изкарам, че то... Май, бах ти кефа. О, чек. 16 ли? 0,20, ама повода е 16. Така, повода е 16. Ма то няма да го навъл. Я, оправи се, ти фърлей пък. Тя като го гледа има поне 15 кг. Не знам колко е, ама... Най-тъпото обаче е, че куката от долната е са търкаля наляво надясно и... Ма то е в устата, човек. Не! Стига бе! Как ще изтърва така риба бе? Ето и при мамката. Не, тук горе на горната беше той. На Оникса ли? Оникса пак. Бац. Стига бе! Брутален. Да бе, че за устата беше смисъл, нормално се движеше. Хубаво, може и да не може да се изкара с толкова смека вец. Другия път трябва да направя по-хубава засечка. Да бе, аз имам 3 удара сега. 4 фърли на 3 удара май. Маляко бяхме го изкарали то шарам. Той щеш да е най-якото. Той пак се хвана. Отка сега вече няма да изтърва. 5 фърляне на 4 удара. Не, станаха 6 на 4 май. Оп, бя. Ти. Оставим го, аз ще пробвам сами чека фърлейте. Пустата ли е пак, да? Да. Какво направи ти, бе, брат? Оставя шафа. Чакай да видим страва. Ко толкова? Тя най-съща риба. Тя нали се вижда, че е друга на камерата. Ти ги изкърти, бе, брат. Аре ма, влезе вътре. Тъс даже няма да я снимам. Трета бяла риба. Давай. Дай да измерим само. Оп, изтърпай. Надявам се вижда. 70 има ли, бе? Не, 60. Пак 65 е. 65 ли? Да. 5, 6, дай 5. И сега ще прасна още една. Към меня ли си? Чай да изваля.
знам, а Пешо няма му е хубаво. Като гледа видеото. Това са риби по 65-70 см на всеки удар. Виждали са оникс, криптон. Его. Остата на звяра. Разцепи ги направо. Да. Разцепи ги. Да сложим меничко. Linkor for the record breaker.